Те казват, че страхливците бягат. Не е така. Просто иска, когато прочетеш това писмо, и ако нещата все още са в това положение, бягай, защото те не дават и 5 пари за нас. Всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас. Всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас. Пише до тебе писмо, дано времето вече е по-добро. 2012 ми се иска да бъде любовна, но те казват, че следва трета световна. В България нещата все още са зле, убийства, престъпления и всеки краде. Нямам пари да напусна страната, за нищо не стигат 500 лева заплата. Занимава се с музика, но разбрах, че е музикант, къща не храни, и осъзнах, че трябва да се чупи от тука и посланието ми да стигне до внука. Дано някой ден намериш, прочетеш и чуеш това писмо от обетованата земя. И ако все още няма промяна, хващай си чукалата, един да те няма. Защото всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас. Всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас. И ето ме години по-късно, по улиците е още по-мръсно, но душата ми все още е чиста. Все още рапирам на Прима Виста. Изглеждам добре, макар с бастуни бомбе. Все още ме слуша всяко момче, защото аз умирам, но песните не. Сега аз си отива, вземи се в ръце. На този свят се раждаш и умираш сам. Рая не е тук, за да стигнеш до там. Трябва да познаваш мъдростта. Всяка книга може да ти покаже реалността. Ти си моя внук, не чакай помощ от друг. Трудно ще успееш тук. Време е да стягаш багажа. Това беше всичко, което исках да ти кажа. Всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас. Всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас. Всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас. Всички знаем, че на тях ни им пука. Ако доживеят това, би казал на внука. 18 годишен ставаш и бягаш, защото те не дават и 5 пари за нас.